В ръката си държат чисто новия Galaxy Z Fold 7, телефон, който вече е толкова тънък, че сгънат е само 8,9 мм, а разгънат 4,2 мм. Fold 7 е по-тънък от таблет и дори от S25 Ultra. Теглото на телефона също е намалено. 215 грама или с 23 грама по-лек от Fold 6 и всъщност от чашата кафе, която си взех тази сутрин. Външният дисплей вече е със съотношение 21:9, което прави писането на клавиатурата още по-лесно, а разгънат те чака 8-инчов Dynamic AMOLED 2X с 2600 нита яркост. Имаме Victus 2 стъкло отвън, броня от армиран алуминий, двойна релсова панта и IPX8. Продължаваме с още хардуерни подобрения. Камерата много се доближава до тази на Ultra. 200 мегапиксела основен сензор с Pro Visual Engine, като имаш възможност да снимаш RAW и 10-битов HDR. Има и добавен режим за макро с автофокус. При селфи камерата забелязваме нещо интересно. Тя вече не се намира под дисплея, а самият той е изрязан, като това позволява 100 градуса ъгъл на заснемане. Процесора, разбира се, е Snapdragon 8 Elite 3 нанометра, което по характеристики ни дава 38% повече CPU, 41% повече NPU и 26% повече GPU спрямо предишното поколение. А вече идва и с 16 ГБ RAM и до 1 ТБ памет. Нямам търпение да проверя тези проценти в някои от следващите видеа. Батерията остава 4400 мАч, а това само по себе си е постижение, защото телефона е много по-тънък, но тук има и един много интересен момент. Добавен е нов графитен термопанел, който подобрява охлаждането. Отново получаваме 2 часа повече музика и 1 час повече видео спрямо Fold 6. S Pen вече няма. Защо? Ами проучванията показват, че под 4% от хората го използват, а самия той правеше аксесуарите доста по-дебели. Сега, когато го няма, имаме много по-тънки калъфи и като цяло подобрени аксесуари, които ще разгледаме в следващите видеа. Нека обърнем внимание и на по-интересните софтуерни подобрения. Gemini Live работи по нов и много по-удобен начин на големия екран. Можеш да му споделиш какво виждаш на екрана си и да го попиташ за информация. Например, каква е тази храна, и той ще ти отговори на български. Това е десерт, наречен бинсо или пад бинсо, но в този случай е манго бинсо. AI Select разбира какво маркираш и ти предлага превод, обобщение или бързо споделяне. Audio Eraser се появява и тук, като отново може да остави само гласа и да премахне околния шум. Видео за това ще откриеш в канала ни. Samsung гарантира 7 поколения Android обновления и 7 години пачове за сигурност, плюс рециклиран кобалт в батерията и 100% рециклирана кутия. Цветовете са мастилено синьо, сребристо, наситено черно, който държа в ръцете си. При аксесуарите, за които ще си говорим подробно в едно от следващите видеа, имаме гаранции, че са по-тънки, имаме нов Carbon Shield и оптично фолио, което намалява от блясъците. Впечатленията ми са следните. Ако търсиш телефон-таблет и наистина един от най-добрите AI асистенти в едно, без да носиш две устройства в джоба си, Fold 7 е точният избор.